Ora, primeira na estanda na Fiat. León Cupra Ereza. Втората премиера от Купра в Женева беше този състезателен хетчбек Купра Ерейсър. От името му става ясно, че задвижването е 100% електрическо, а платформата, върху която е построен, е идентична с тази при моделите ID на концерна майка Volkswagen. Огледалата за обратно виждане са заменени от видеокамери. Задвижването става от електромотор с мощност 408 конски сили, който в режим на ускоряване за кратко може да отдаде до 680 конски сили. Скорост на кутия няма, а въртящия момент се предава към задния мост с помощта на система за разпределение на векторната тяга. Бегачката се ускорява от 0 до 100 за 3,2 и от 0 до 200 за 8,2 секунди. Максималната скорост е 270 км в час, а автономията на e-Racer е около 500 км.